Когато си на път, може да бързаш. Или да се наложи да изчакаш някого. Да търсиш нови приятели. Или да искаш само да се прибереш. Може да запомниш цялото пътуване, но може и да не си спомниш нищо от него. Пътищата са много и различни, но всеки път с програма Гаранция Еко сте сигурни в количеството и качеството на горивото. Бензиностанции Еко. Сигурни за всеки литър. Сега е с медал за най-високо качество в България.